седмица, допълни той. Възстановява си първенството при дублиращите отбори. Федерацията ни по гимнастика връчи премия от по 1500 лева на Дейвид Хъдълстоун и неговия личен треньор Дамян Игнатов след успешното представяне на Европейското първенство по спортна гимнастика в София. 13-годишният гимнастик за 12-то място в многобой се класира пети на финалите на Консъс гривни и на успоредка при юношите. Подачката е в световната ранглист и шампионка от миналия сезон Серина Уилямс, изненадващо отпадна във втория кръг на откритото първенство на Франция по тенис. Поставената под номер 1 Уилямс загуби с 2 на 6 и отново 2 на 6 от испанката Гарбине Могоруса. Динас Уилямс също отпадна след поражение от словачката Анна Шмидлова с 6 на 2, 2 на 6 и 4 на 6. Във втория кръг борбата напусна италианката Флавия Пенета, която отстъпи пред Йоана Ларсон от Швеция с 7 на 5, 4 на 6 и 2 на 6.